Значи ние започнахме 1997 година с около 30-40 човека персонал, това, което заварихме в този цех ширпотреба. Към днешна дата са над 1100 човека и то без да броим, примерно, румънски дружества. В производството средната възраст е 33 години. Амбициозни, изпълнителни момчета, които имат желание да се развиват и да вървят напред. Служители, които са завършили, имат някакво техническо или химическо образование, много бързо се адаптират и навлизат за 3-4 месеца в обстановката и могат да се запознаят с самото производство. Кариерното развитие е също една сфера, в която така доста сме фокусирани. Искаме да можем да предложим на един наш кандидат, който започва от самото начало, да знае какво го очаква, стига да има желание за професионално и финансово развитие в Булмаркет. Ние искаме да можем да го предложим. Направихме 2 пъти курсови за локомотивни машинисти и наши, които бяха помощници, ги направихме тях локомотивни машини за нашите серии. И постепенно създаваме наш персонал. Съответно, с годините сме изградили такъв екип, който проявява интерес към иновации, към нови технологии, нови тенденции. Чрез спорта се възстановява много бързо натовареността на служителите, било то умствена или физическа, те се разтоварват и стават по-работоспособни за самия ден. Тая джага, такива битки е виждала. Двубой е ужесточен, просто наистина на живот и смърт, на кръв, както се казва, на кръв е битката винаги. Шефовете организират спартакиада, която е за всички служители на фирмата, плюс техните семейства. Това е един празник за самите фирми в Булмаркет. Те се опознават, те се сплотяват и си помагат взаимно. Стараеме се поне веднъж в годината всеки екип да намери време за 1-2 дни тимбилдинг. Организираме си игри, които са с цел сплотяване на екипа. Съответно има и тематични партита, които си правим. На предното, примерно, имаше хавайско парти, където беше също много забавно.